Здравейте, ние се намираме в училище Соло Свети Патриарх Евтими и до мен са някои от учениците, възпитаниците на това училище, които бяха въвлечени в един такъв проект Make the Link Climate Exchange, програма на Фондация Партньори България. И сега те ще кажат малко повече за себе си. Как се казваш? Кой клас си? 10. Добре, ти? Кой клас? А ти си? Аз Девети клас. Добре. Теб тогава да попитам, какво точно виждаш с промените на климата, как те се отразяват на теб на страната, на твоето семейство, например? Какво виждаш? Според мен, особено при светлата една година, мен доста се усеща, защото зимата беше изключително студена. Преди година беше по-мека, по-топло. Докато тази беше доста по-продължителна, с доста по-ниски температури. Лятните температури бяха много по-високи, както за разлика от предишните. Лятото все още продължава до октомври месец, което пак е ненормално, което се отразява по всеки един от нас и го усеща. Питаме и вашата ученичка, какви някакви неща забелязваш, които са свързани с промените на климата, как те се отразяват на теб и на твоята страна, на твоя град? Наблюдава се засушаване в страната поради високите температури. Нещо друго, което ти направи така впечатление на световно ниво или... И това какво точно повлиява? Е само на някои части или много хора? Мрежите на рекордите и всичко е Какво отношение имаш по-точно? Забелязва ли си някаква промяна в климата на теб самия, как се отразила? Забелязва ли си направилите им впечатление нещо по-нестандартно? Според мен има нещо променено, защото през пролетта имаше много проливни дъждове, сега не е нормално през октомври да е толкова топло. Значи сезоните са вече по-къси, нямаме разлика в 4 сезона на границата, сега направо лято се върви така. Добре, вие какво направили ли сте нещо до сега по въпроса? Търсили ли сте повече информация по тази тема? Това, което сме направили в въпроса, че сме взели участие в части на различни региони на града. Части на регионалната база, на естафетата, като бяха се държите в регионалната с по-дълги време части. Бяха ли други хора с вас? След което можем. Направи нещо по въпроса да помогнеш на политика на твоя град, на твоя училище, например? Анкети на учениците, като се заедно за повече бяха за създаването на книжки. Също така, да се каже, правим флаери с информация за разделното събиране, за рециклирането и ползите от системата. Както каза тя, ние информирахме повечето хора, направихме флаери и анкети и разбрахме мнението на хората. Ще участвате в различни кампании, мероприятия, свързани с това нещо, разбирате. Виждам, че сте много активни ученици. Искам да попитам, какво искате да се промени от тук нататък, какво очаквате от хората, които всъщност имат така по-голямо влияние върху вземането на решения и така нататък. Искате ли нещо специално към тях да им кажете или да ги насочите или по вашето мнение какво? Аз бих искал да живея в един по-чист град с повече зелени райони и да имам по-голяма контакт с природата, което като флок, който е сравнително голям в нашата страна, където става своето много. Този е наистина много красив град. Да, което преструктурно градската обстановка. А ти какво очакваш да управляваш ти да ходиш за по-голямо влияние на този въпрос?
България, да е редовно. Един ден трябва да е просто всеки ден. И един последен въпрос да ви задам. За вас важно ли е вашето мнение, точно вашето да бъде чуто в Европейския парламент? Мен също не е значение. Защото се какво сайта за даден тук. Колкото повече е толкова Твоето мнение, искаш ли твоето мнение да го чуто? Да, разбира се, защото аз живея в България. Решението на въпроса си с нас. Нашата цел С тебе изключително важно ли е да го чуто там? Твоето? Да, разбира се, трябва да информираме повече хора да се занимават с тази дейност. Много ви благодаря за това интервю, което ми дадохте и ще очаквам от вас да продължавате да бъдете така активни и дейни и да се грижите не само за вашия град и за вашето училище, но и за цялата планета като цяло. И така да влечете много повече хора. Ето имаме последователи. Секунда сега да попитаме, вие какво мислите за промяната в климата? Използвате ли най-лоновите причини? Питам вече не използвате. Така се грижите за планетата. Да, и аз също се старая да бъда по-открити и да използвам средства, които да не носят в природа. Защото се пак аз виждам за нея, защото така или иначе не е дошла. Нещо специфично, което ти правиш, за да спасиш природата? Понякога карам колона, не ходя по бусове или с колата, защото все пак гъста замърсява природата или използвам турбички, не найлонови, защото като ги фърля да се разлагат и пак замърсяват. И се старая, колко се да бъда загрижена. Ти до въпроси вие се разбираш ли това? Да. Дори ползвам чаши на пускам вода, да тече постоянно. Светлително ползвам чаши, за да може максимално да се спестява. Нещо друго, което се сещаш, което всеки от нас може да прави всеки ден, за да помогне? Примерно, се влиза да се всеки ден, да бъдеш максимално кратко, за да се използва най-малко от това. Благодаря ти за това мнение. А вие, момичета, сещате ли се нещо, което би помогнало на природата да бъде по-чиста, по-приятна? Нещо, което ти правиш или което семейството прави, не знам да се вижда да го с повечето време, което да използвам, да, даже госпожа Чпанова от клуба ни беше подарила едни такива книги. Подарък и си ползвате тях. Те са самоохранно от теб, така ли? Много се радвам. Нещо да ми споделиш за теб, за твоето семейство, как се грижите за природата? ние всеки ден, аз поне ходя винаги пиша на училище. През цялото време ползвам повече работи многократно и така също искам да разбирам. А ти загасиш ли лампата, когато не си в стаята? Я кажи. Да, сега си постоянно следва различни в стаята, когато е тъмно на свет. Нещо специфично, което ти правиш сама, за да помогнеш на земята? А казваш ли на твоите приятели, че го правиш това нещо, така че те да се почнат да го правят? И на тях как ми се струва идеята? Така всички вие заедно помагате за едно по-хубаво място, нали така? Добре, много ви благодаря за това интервю. И както казах на вашите съученици, очаквам да бъдете след активни, да помагате.